Хора, ето мъжки гущер. По какво да познаете? Хора, по какво да познаете, че е мъжки такова гущер? Трябва да има червено, ето тук. Хора, трябва да има червено тук, че да е мъжки бръмбъра. Нищо, че... Бръмбъра ли? Никакъв бръмбър, хора! Не го пускай, Ники. Пусни го долу, ще го фана, аз ще го фана. Не го пускай, Ники. Не го трябва. Хора, ето. Този мъжки трябва да има такова червено под... Тук, моля. Не, брат. Не, стига, Ники. Не, бе. Брат, ще качим в YouTube и него. Не, ето хора, ето го байпешо. Хора, ето го байпешо. Служи го, пусни го ето тук, моля. Не, брат, добре, защо? Пусни го тук, просто. Моля те. Що? Айде, Ники. Добре, хора, аз трябва да приключвам с това видео.